И отново здравейте, отново сме заедно, продължаваме. Просто да довърша с едно изречение това, което бях започнал за тази анкета. Кой се чувства доволен и щастлив от живота в Турция и кои фактори економически оказват влияние върху отговорите на анкетираните. Буквално преди една седмица при среща в град Бурса с. Управителният съвет и членовете на Търговско-промишлената палата в град Бурса, изпълнителният директор на Турската централна банка Мурат Уисал, който по заповед на Ердоган седна на стола на предишния, изгониха го, защото не свирише по гайдата на Ердоган и на неговия зет, финансовия министр Албайрак да стъкмяват данните за безработицата, износа вноса, курса на лирата спрямо долара, инфлацията, външ-търговския дефицит, текущия платежен баланс дефицита, бюджетния дефицит и така нататък. И въпросният управител на Турската централна банка съобщи, Резултатите, те има такава практика, събират 40-50 видни економисти, банкери, представители на бизнес-друженията, анкета правят и теглят калема накрая и съобщават какви са прогнозите или очакванията на Труската централна банка за двата много важни економически показатели тенденции, очаквания за края на годината. И господин Висал с гордост обяви, че всички техни данни, съобразени с прогнозите на бизнес и средите и банковия сектор, показват, че към 31 декември тази година от 13,1 колко си, което ви казах преди малко, инфлацията ще падне на 8. 8,2%. 8,2%. А прогнозите за този економически показател за края на миналата 2019 година бяха тя да падне под 10%. Дръжки на търкалета. Чухте колко е. 13 цяло и нещо. Прогнозата за съотношението между долара и турската лира. На 31 декември тази година, според прогнозата на Турската централна банка, ще се обменят по курс 1 долар за 6.45 турски лири. Знаете ли колко е в момента курса, съотношението, котировките? Днеска 1 долар се равнява на 6.25 турски лири. От десетина дни турската лира странително се обесценява спрямо долара. И не само спрямо долара. Особено пък силно девалвира спрямо еврото. То гони вече 7 лири за 1 евро. 7 лири за 1 евро. Наближава. Ами ако така продължава. Тази тенденция през последните 10-15 дни, къде виждате 6,45? Не искам да цитирам това, което мисля като съотношение долар-турска лира към 31 декември тази година. Причините ли? Разбира се, китайския вирус. И всеки ден се появяват изследвания, прогнози на знайни и незнайни бизнесмени, банкери, не знам какви са още светила, как всички поръчки на висшата мода от кутюр, които до сега са поемани в Китай, ще бъдат дадени на Турция. И още много, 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 което даде повод на. Китайския генерален консул в Истанбул официално да направи изявление, че публикациите, предаванията, анализите по турски телевизии са недостойни, аморални и античовешки, изградени върху страха на хората и омраза към китайския народ, китайския начин на живот просто каза това са мръсни, подли спекулации китайският генерален консул в Истанбул. И сега втората част започваме по същество. Мигрантската криза, войната в Сирия и всичко свързано и разбира се планираната очакваната за не за пети, а за пети или шести март среща между Путин и Ердоган, може би в Москва, може би в Сочи, но не и в Истанбул. Може ли уважаемия режисьор на предаването да ни покаже една цветна карта номер 3 покритието за втората част? Задръжте, колега! Драги зрители, написано е на арабски язик. Малко от вас ще прочетат и разберат какво пише там. Това е карта, излъчена онзи ден, в събота по турската държавна телевизия ТРТ-1. Турската БНТ-1. БНТ. БНТ. С съпровождащ текст обращение към нещастните, болни и гладни жени, деца и старци, които са тръгнали, вижте откъде, долу в дясно, това е района Идлип в Северозападна Сирия. Да търсят спасение от зверствата на узурпатора и тирани на Башар Асад и подкрепещите го руски и ирански изверги. Виждате ли какво значи манипулация, дезинформация и пропаганда насочена към тези десетки хиляди, които много добре знаете, вече напират при река Марица границата между Турция и Гърция, няма да ви говоря за проблемите, защото нашите медии достатъчно добре, подробно, ежеминутно информират за ставащото на турско-гръцката граница. В текста, който съпровожда на арабски език. Това е предаване на арабската редакция на ТРТ-1. Те имат предавания на десетина езика, насочени към целия свят. Арабски вариант, арабската редакция. И им казват, за да достигнете заветната цел до Германия, но чуйте добре, преди всичко се казва Франция. Отивайте към Франция, използвайки тези три маршрута. Точни указания, които са не само предназначени за обикновените жени, деца, мъже, старци и деца в колоните, които продължават да прииждат. А към босовете, водачите, тарторите на тези тълпи. А това са професионални контрабандисти на хора, драги зрители. Гледах, има черно на бяло, с звук-говор, няма грешка. Таксиджия чака там, където видяхте. В Истанбул, сборния пункт. И човекът сам си казва: Аз съм професионален, нелегален трафикант на хора, всички ме знаят, осъждам съм за трафик на хора, сега съм на свобода и сега е момента да препечеля, защото Турската държава ме закриля и казва какви са тарифите. 500 долара за еди къде си, от къде си, от морето, ако дойдат от брега, а не отидат към островите, тарифата е 600 долара и така нататък. Казва си го човек открито. И не напразно се говори, че Турската държава в момента най-големия нелегален, незаконен трафикант на хора. Това е така. Например, Общинския съвет и кметът на град Болу, това е град, областен център, посредата на магистралата между Истанбул и Анкара, той е кмет от така наречената главна опозиционна сила Народно-републиканската партия. Национал-кемалист. Те не го крият. И той го превъзнасят, показват го навсякъде и не е само той. Че общината предоставя колко бяха 4 или 5 луксозни автобуса безплатно за извозване към Одрин на бежанците. Те им казват сирийски. Разбрахте много добре, че може би само 10% от личния състав на тези колони с таксита, автобуси, микробуси и пеша, които тръгнаха към българо-турската граница и към, гръцко, към турско-гръцката граница, са сирийци. Та там, какво ли няма там? От Етиопия, Судан, Нигерия, Либия, да не говорим Пакистан, Афганистан, Иран, Ирак, Безплатни автобуси от общината в областния център Болу. Така е навсякъде. Така е навсякъде. И има много интересни коментари, защото забравихме, как през лятото и Сънта на 2015 година, когато тръгна голямата вълна към Европа, ами един по един и в Австрия, и в Унгария, и в Германия, и къде ли не, започнаха да се появяват двойни образи, двойни снимки на един як прав, здрав 25 или 30 годишен мъж, прилично облечен, европеец, който иска политическо обежище, спасение от зверствата, химическите оръжия и така нататък на Башар Сад. И до него снимка с бойна униформа и с отрязана глава. Или как с автомат разстрелва пленени християни, мисиомани, арменци в Сирия и така нататък. Сирийски войници, Ами защо никой не си зададе въпроса в момента? Ами в тази тълпа от десетки хиляди бягащи от Идлип, а те не са от Идлип, драги зрители, това е най-голямата манипулация, лъжа. Това са пристигнали в Турция, наречете ги всякак бежанци, мигранти, търсачи на щастие и така нататък, които са преди 3, 4, 5. 6 години. Това са стара служба, не са зайци, новобранци. От Идлик няма нито един между тях. Но конюнктурата сега е благоприятна. Да се каже, че те бягат от зверствата на Башар Асад, Русия и Иран. И че турската армия. И ме помогнала да избягат, да се спасят. И през Турция, представете си, за 24 часа те изминаха 1000-1200 км, за да се окажат при Одрин. Някой, може ли да вярва на такива лъжи и измислици? Да, благодаря. От Иблит тръгват, вижте началото. Това е турската държавна телевизия. И им казва, отивайте към Франция. А защо към Франция? Разбира се, през България жълтия маршрут, Румъния и оттам на запад към Германия и Франция. Другия даден маршрут е през островите, Егейско море и да отидат на континентална Гърция. И освен това от Одрин, другия маршрут при Одрин, където се събират границите с България и Гърция. И малко под сординка казват, е и Германия, препоръчваме. Ами не ще да дразнат Меркел, защото Меркел е клекнала пред Ердоган и само чака да получи заповед, за да каже, слушам, изпълнявам, господин Ердоган. Ама Франция е най напредпосочена Като приоритет, отивайте към Париж. Макрон трябва да му се натри и на него сол на носа. Да получи урок. Токат гиби джевап, както казват. Еди, кой си получил от Анкара? Защото Макрон и Ердоган не мелят в една мелница. По много причини, знаете го. Виж, Меркел е нещо друго. Тя слушка. И онзи ден, къде беше той? Всеки ден говори, да кажем, насреща, да, с а, а, делегатите на така наречената а, политическа академия на партията на справедливостта и развитието. Ердоган разказа за своя разговор с Меркел, телефонния, един от поредните, преди четири дни говорили там за положението на бежанците, горките, как Турция изнемогва, че повече тя не може да носи отговорност, защото а, чашата на търпението е преляла, защото други 900 хиляди, аха, аха, всеки момент ще влязат, Турция трябва да се грижи и за тях. И а, той и бил предложил следното. Щом не даваш пари, още, ти дори не си изпълни обещанието за трите милиарда, втория транш, тогава дай да се разберем така. Аз ще ти пратя 1 милион от тия дет да ги храним и гледаме, а пък аз ще ти пратя издръжката. 100 милиона евро ти ги обещавам да ги чуваш тия дето ще ти ги пратя. Ей, това е това е отношението с Меркел. Драги зрители, тук виждате уникални кадри от войната в Сирия. Просто нямаме време да ви разкажа с подробности. Ще видите кадри от свалените два сирийски самолета. Да, виждате Су-24, които били атакувани от F-16, защото направили опити да ги свалят. Суд 24 да сваля f 16 опашата лъжа. Тук ще видите издевателства на баши с спленени а, сирийски войници. или един беше, а, на какво го подлагат а, а, ритници, псолни и така нататък и така нататък. Но искам а, само за последно да покажете. От апаратната, моля ви се, последното интервю от онази вечер на пресекретаря на Кремл Песков по повод очакваната среща между Путин и Ердоган. И сега много бих искал да ви кажа точно какво казва тук Песков заглавието на репортажа е Срещата с Ердоган няма да бъде лесна. Това е в предаването Москва кремал Путин от събота вечерта. Той казва, Турция би трябвало да се... Тя срещата би трябвало да се стои. Би трябвало да се стои на 5 или 6 март в Москва. Значи няма Сочи. Песков тук казва в Москва. И няма да е лесна и проста, но и двамата лидери имат на гласа да направят всичко необходимо за регулиране и успокояване на установката в Идрита Алабала. Всеки ден декларират своята готовност да се придържат към споразумението от Сочи. Така. Разбирам, тук Песков е непоколебим, че Турция не е изпълнила своите ангажименти че борбата с терористите ще продължи, че е, Русия ще оказва помощ е, на сирийската армия в борбата с тероризма, за това, че Турция подкрепя открито с техника и личен състав атаките на джихадистите срещу позициите на сирийската армия. Драги зрители, остана много, но времето ни изтече. Желая ви лека вечер, лека нощ и утре отново ви казвам да празнуваме всички великия празник, освобождението на България от турско робство, 3 марта. Благодаря ви за вниманието.